Здравейте! Днес ще ви покажа, или по-точно ще припомня, една добре позната класическа йога техника, която можем да използваме, за да се справяме с безпокойството. Безпокойството в наши дни съпътства много хора. Стреса, така наречен, тревожността. Можем да кажем, че това са синоними на днешния ден, на днешните предизвикателства. Понякога е много трудно да се справим с собствения си стрес, с собствената борба на различни мисли в ума ни, тъй като умът се изправя срещу самия себе си. На практика е много трудно да го накараме да спре, самия той да се възпре. В такива моменти нашите близки хора ни казват: успокой се, вземи се в ръце, стегни се и други подобни напътствия, които обаче много рядко вършат някаква полезна работа. Именно за това ще ви припомня една техника, която тя се стреми да заобиколи ума. Тя е просто техника, която трябва да прилагаме ежедневно, без да мислим върху нея, без да очакваме някакъв резултат, който да се случи веднага и да е спонтанен, а по-скоро това е техника за успокояване на ума. Много по-познати са медитативните техники, много по-разпространени са и много по-модерни. Но на практика далеч не всеки човек може толкова бързо да се научи да медитира. Именно за това е добре да имаме техники, които са наистина ефикасни, наистина постижими и бихме могли с ежедневното им прилагане да получим такъв ефект. Просто трябва да им повярваме. Тази техника, която ще предложа, тя е изпитана в вековете, бих казала. Тя е енергийна техника, тя е дихателна техника. Тя повлиява фините тела, фините енергии и основните енергийни канали. Основните енергийни канали, най-основният е Сушумна, но около него има други два много важни канала, така наречени Ида и Пингала, по които енергията се интерпретира по различен начин. И чрез това специално дишане, което предстои сега да направим и да ви покажа, енергиите в двата канала се уравновесяват. В същото време, преминаването на мисълта ни от едната ноздра към другата, вниманието ни в третото око и в самото дишане възпроизвежда в ума, в двете полукълба, електрически импулси, които преминават от едното към другото полукълбо, и с практикуването на тази техника постепенно се подобрява вътрешната комуникация, личностната вътрешна комуникация. Комуникацията между двете полукълба на мозъка, които имат съвършено различни функции, рационална и емоционална част. Рационална и емоционална част има нашата личност. Много пъти те са в сблъсък една с друга и от това се получават вътрешните противоречия. Много важно е, когато изпаднем в такава ситуация на стрес и на тревожност, да гледаме на нея като на възможност. На възможност, да не се паникьосваме, а просто да погледнем на нея като на възможност, от която бихме могли да се възползваме, тъй като излизайки от някакъв кризисен период, ние винаги излизаме по-различни. Най-често по-добри, по-знаещи, по-осъзнати. Така че в такъв един процес ние имаме възможност да научим нещо важно за себе си. Сега ще ви покажа базисната техника. Тя има много разновидности. Най-важното е да сме седнали така, че да можем да изправим гърба си много добре. За много от вас може тази поза да не е много удобна, тогава си подложете в главничка или йогиски блок, нещо, което да повдигне таза нагоре и да можете да изправите добре гърба си. Подходяща е позата лотос, полулотос, турски седеж, кръстосан седеж, някаква поза, в която бихте могли да изправите добре гърба. Лявата длан стои върху лявото коляно, обърната нагоре, докоснати палци и показалци. Това ще затвори други енергийни канали. Това се нарича мудрата на мъдростта. Тоест ние предпоставяме да получим чрез тази техника една по-дълбока вътрешна мъдрост. Изправяме добре гърба, дясната ръка, показалеца върху третото око, палеца и средния пръст алтернативно ще запушват ноздрите
Има и други мудри за дясната ръка. Тази за мен е много, много удобна, много стабилна. Поставяме показалеца върху междувеждието, палеца нежно запушва дясната ноздра и плавно вдишваме през лявата ноздра. Запушваме лявата деликатно и бавно издишваме през дясната ноздра. След като издишаме без да се бавим, вдишваме веднага през дясна, бавно. Запушваме дясната ноздра и издишваме през лявата ноздра. Това е един пълен дихателен цикъл. Започнете да си го правите, след като вече сте го видяли, затворете очи и продължете с затворени очи. Това ще ви помогне да концентрирате вашето внимание върху дишането, върху потоците на дъха. Наблюдавайте с вътрешния поглед потока във всяка една от ноздрите през цялото време. Наблюдавайте ги така, сякаш виждате светлината, която при вдишване влиза през лявата ноздра и достига до третото око. След това от третото око се излъчва през дясна ноздра. След това от дясната, отново до трето око и след това оттам излъчваме с вътрешния поглед. Съдете енергията, която се движи. Така сякаш я виждате. Така сякаш виждате светлината, която влиза във вас и съответно излиза. Нека дишането ви да бъде бавно, спокойно, дълбоко, осъзнато. Не прекъсвайте дъха си. Тази техника има разновидности с задържане на дъха, но аз ви препоръчвам, когато я прилагате специално за балансиране, да я прилагате по този базисен начин. Когато задържаме дъха си, техниката има повече енергизиращ ефект. Тогава тя ни дава възможност да изсмучим буквално праната от въздуха, който поглъщаме. Но в този случай ние я прилагаме за балансиране, за успокояване на ума. Прилагайте техниката всеки ден, поне по 5 минути, като си отделите спокойно място, място в което не сте обезпокоявани, така че да може да се потопите. Докато прилагате техниката, може да забележите, че ума ви се разхожда наляво, надясно, на някъде напред, назад във времето. Ако забележите това спокойно, бавно и с любов, връщайте ума си към техниката. Казвайте си: сега правя йога техника и ще се насладя изцяло, ще се възползвам от нея. След като приключа, ще се върна към тази мисъл или към тази задача. Сега ще направим заедно един дъх. И още един, за да завършим цикъла. Когато решите да приключите техниката в нейния край, завършете я лява, дясна, дясна, лява ноздра и след това останете за няколко дъха с затворени очи, като наблюдавате двата дъха симетрично. Постепенно ще започнете да забелязвате как спокойствието и усещането за дълбок баланс постепенно навлиза във вас, завладява ви. Наслаждавайте се на тази техника ежедневно
Благодаря ви за вниманието. Намасте!